Пъсъкахме си малко. Трябва ми се, не знам колко рунда са. Пиши ми колко рунда са. Как се опреш, защото предния път бяха 3 са 4. Умрях. Почна сега е 5. Никой не нямам. Но да, хора, това ще бъде това видео. Ако искате още контент на фонга. Да, хора, ако искате още фонга, можете палец нагоре. Абонирайте се наистина за канала, за да ме подкрепите да продължавам. Продължавам да продължавам.